Подгответе се да продължите надясно след 500 метра. Внимание, пешеходна пътека. За Бургас. Карайте 47 км. Здрасти. Може да ни закараш до Созопол, може би. Ами, накъде си? Ами, аз съм по принцип към Бургас нататък, нагоре. Добре, защото пътя е затворен, трябва да се мине през две села. Ами, качете се, ще видим. Да, добре, супер, много добре.
Може и багажника ще стане. Ли е затворен пътя? Има някаква зверска катастрофа, може би. Не знам, защо иначе ще го затварят. Долу имаше дърво. Не се да видим, какво ще стане. Да, Минко, че трябва да караме през Ясна поляна, Веселие и после се спускаме към Равадиново и там се зопо. Те полицаите не знаят какво става. А, няма начин да не знаят полицаите. Той учени ни казват... Да, не искам да губят време, просто казват... Е, давай, дайте, какво да се обясняват. Силно по радио казват. Ще видим и тази, ще кажа. Къде си ти? Казунък. Ясно. Ние сме от София. Али си от София? Отиваме малко на Созопол да видим приятели. Само не, ама дори сме го правили само няколко пъти. Не, това ме втори път. Аз съм преди няколко години последно. Има ли много стопаджи? Качваш ли често? Често качвам да ви гледам. А пак гледам да преценям горе, защото да. В днешно време да. Е, това преценям. Човек един път изгаря. Да. Сето го направих, сето ми показва сега за Бургас. Тя точно ма води към Бургас, няма води в Созопол. Да. Еми, може да ни оставиш на това село тогава и ние оттам си хващаме някой за Созопол. То се казваше то там от Ясна поляна. То Ясна поляна, но то... Такова. Единият път е надолу от Ясна поляна към Созопол, другия е направо отива към магистралата там. То не е магистрала, не. След Черноморец към Бургас. Пътя. Главния.
ще моля го направя към Созопол. Сега да видим къде ще ме прикара. Зададе му Созопол ли? Направя го за Созопол да видим. Ще някакви 12 км, светлина. Стои надясно някъде. Да. Така гледах и аз. Да, да се говориш добре.